Привет YouTube, аз съм Маларот, при мен е Бограля и сега играем малко Майнкрафт и тук става едно меле, мен броната ми направиха на нищо. Дай нещо там, следва се едно ми игра. Брат ми, един ми скочи, Фроме пи ми скочи. Бой! Ти това се чудил да бачам Бограля, тук сме Маларот и сега играем. Здравейте! Брат ми, идва тук Фроме пи, още един ми скочил, тук ни разтрепаха. Идва човек, тук ни разтрепаха. Аре, прибирайте се, мърши. Тук ни разтрепаха просто. Брат ми, тук ги разтрепахме ние, Човек! О, Оникс! Снимам си! Оникс е сниман, човек! Оникс е сниман! Умрех! С колко, колега? 2. Ау! Човек, хелпи малко! Човек, аз това го снимах, Човек, той е килауър наистина. Да, бе, то се видее в моят клип, как те биеше. То аз като му скочих в гръб и то се видее. Човек, бой по Оникс! То Оникс! Човек, Фрозен пи за малко да умре от Оникс, Ми аз купувам potions. И сега кой път умра, аз направо ти кам, садвам. И ще лефтваш от този сървър за винаги ли? Не, за винаги, ама до утре няма да т.е. до евента. Това е много време всъщност. Аз тук си бях фанал някакъв меч от блъскване 2 и го фърлих пред теб. Трябва. Буци! Ай, Искате ли, О, човек, Охникс! Де има майката ви? Човек, ще лакилната Да, про 4 съм ето. Бегай, бе! Човек, по време на клип псувах. Аз влизам тук при къщичката. Охникс! Ах, как ма нервиш огних. Охникс! Беше човек на супер мъничкото, щеше да умре от мен и това Спартак ли, как ли? Спартака. Сантипис. Не може да. Ами, да, про 4. Меч 2 лева. Кама пребиха тия. След евента ще направя една томбулка. За колко? За една фулка, нали? Да, след евента обаче. Фул сет, 2 лега и там полшани. Абе, ето, това. Кит екстрим. Меча на екстрим. 2 легендарки и такива полшани тук. От всяка полшанка по 2 вида инстант хелките обаче 10. Ама ще е днеска, ама по-късно. Човек, трябва после ми фикс бронята. След клипа. Окей. Арим колко. Човек, трябва да са тия супер хакерчета. Ще се качи още 22%. Мое на 13. Все едно. Човек, взимам си 13 лега. Чай! Базикън става, взимам си 3 лега, човек. С тащане този кил на някой. Мале, и аз забрех. Човек, ние сме много тъпи, забравихме да каеме.
О, нищо, човек. По средата на клипа да казват хай YouTube. То Кастъл БГ си рекламира канала. Не дейте. Не дейте го такова. На лично ли ти го рекламира? Да, бе, човек, налично ми рекламира канала си. Сега се връщам. Така няма виждате. Какво пише той? И така, върнах се. Скайпа ми ще го има в описанието на клипа. Напиши игнори името му. Окей. Няма такава команда. Нямаш право да използваш. Аз мога. Май така да е. Ето написати. Без точка. Да го приема в клип. Офей, сега идвам. И е това. Човек, здрав, ама искам толкова игнорен, защото ми спаме много. Чуе. И така върнах се. Тук с мен вече е и Санти Пирс. Да, аз си седам пак. Его бас мангал. Да знаете, не съм хак. Просто бягам и влизам от комбат и това е. Той аз обикновено го правя, не се боя. Защото не искам да губя пари четворки. Така. На Скана имаше евент легове, взех 44, ама изхъбих едно, защото на Енда 5 въз 1 ми скачат, разбираш ли? Ще ме убият. Аз имам само един лек, който го пазвам преди малко. Все едно, съм дано видял. клипа ви е харесал, коментирайте, оценяйте и